Вярвам, че предишният разговор ви е бил изключително интересен. Сега продължава с още по-голям интерес. Най-вероятно в студиото заместник министър на външните работи Георги Георгиев. Здравейте. Здравейте. Сега, от темата от вчера е ясна. България отказа да експулсира руски дипломати и технически лица. Направо към въпроса, смятате ли, че това ще се отрази негативно в отношенията ни с партньорите ни в Европейския съюз и НАТО? България беше солидарна с Великобритания на всички възможни официални нива в институциите на Европейския съюз, а също така и в НАТО. Ние сме част както от решението на Съвета външни министри, така и на Европейския съвет. Знаете, че включително станахме части от решението, съобразно което посланика на Европейския съюз в Москва беше отзован в Брюксел. Извинявайте, не отзован, а извикан за консултации. Така че България няма как да бъде подлагана под каквото и да е съмнение с кого се намира в тази ситуация. Разбира се, като държава председател на Европейския съюз и като държава, която винаги е държава на баланса, не само в настоящата ситуация, но и по принцип, а и външната ни политика и дипломацията, която сме водили, винаги е била ръководена от този принцип. Ние за пореден път доказахме, че умеем по правилния начин да разчитаме знаците и сигналите и да ги отразяваме в своите държавни позиции. Каква е цената на солидарността, господин Георгиев? Имайки предвид всичко това, което се случи последните седмици. Не намирам, че в България в момента плащаме някаква цена, ако това се има предвид. Затова и започнах с официалните актове, които България подкрепи и част от които България стана, за да няма абсолютно никакво съмнение по отношение на това в кой политически кръг ние принадлежим. Несъмнено това е този на Европейския съюз и на НАТО. Така че всички останали гласове и тези, които се развиха, аз определено не бих могъл да подкрепя като истина. А между другото, тъй като и в началото на предаването Валерия Велева беше тук, тя говореше за натиск върху българското правителство да се отзоват руски дипломати. Има ли наистина такъв натиск от западни държави върху правителството да бъдем имайки предвид, че сме председателстващи Съвета на Европейския съюз, имайки предвид пък, че след нас Австрия има една много ясна позиция по отношение на Русия, имаше ли натиск в крайна сметка решението, което взема България, да бъде за отзоваването на руски дипломати? Аз честно ви кажа, не мога да разбера тази своеобразна форма на мазохизъм и желание сами да атакуваме себе си. Каквото и да се случи в България, каквото и решение да бъде взето, винаги започва да се говори за натиск от една или друга страна. Хипотеза. Ако България беше отзовала руски дипломати, експулсирала руски дипломати, тогава ще да се каже, че сме действали пък под обратния натиск. Сега от едната страна казват натискат ни да експулсираме, от другата страна казват натискат ни да не експулсираме. Ами аз изключително много се надявам и пожелавам отговорните фактори да вярват в това, че България сама взима своите решения. И единственото, което ние правим, е да анализираме и да следваме фактите и обстоятелствата. Никой по никакъв начин не налага натиск върху решенията, които взима нашата държава в каквато и да е посока. Какви биха били негативните последици, ако ние се бяхме подредили зад Великобритания и редица други държави, които така веднага, без искане за допълнителни доказателства, отзоваха руски дипломати в своите държави. Какви биха били негативните последици за нас? Това трябва да ме тласне в една посока да анализирам неслучили се събития, което би било трудно определено. Със сигурност може да се разчита за това, че ще бъдат предприети контрамерки, т.е. наши дипломати също биха били експулсирани от Руската федерация, така както това се случи. Близостта ни с чисто географска, икономическите връзки, които съществуват между България и Русия, твърде силни. А това били изиграло така негативна роля при едно подобно решение? Няма как да не отчитаме факта, че едно такова решение ще се схване враждебно от отсрещната страна. Това е съвсем нормално и естествено. Няма нищо учудващо и то се подразбира. Но в тази ситуация, така както многократно бе казано и от министър-председателя още в началото на този конфликт, ако си спомняте по време на Европейския съвет в Брюксел, е, че България на база на това знание, с което разполага към момента, няма основание и нищо не налага да експулсира руски дипломати. Бойко Борисов всъщност каза, че каналът за комуникация с Русия трябва да бъде запазен. А как да разчитаме тези думи?
Австрия, която поема председателство. Между другото, един нюанс. Бойко Борисов каза, че е възможно, всъщност Бойко Борисов ли беше, възможно е една среща с Владимир Путин до края на българското европредседателство да се осъществи на територията на България. В този ред на мисли, този канал, как го разчитате вие за комуникация? Ние ли ще бъдем посредниците, така както бяхме посредници между Европейския съюз и Турция, да бъдем посредници между Европейския съюз и Русия, или ще преотстъпим, хайде така да кажем, тази роля на Австрия, която веднага заяви интерес от това? Вие, между другото, много добре с въпроса си дадохте и отговори, и то на два пъти. България със срещата, която домакинства между Европейския съюз и Турция във Варна, доказа по категоричен начин, че държавата ни е способна да бъде балансьор, който да върне на масата на преговорите две спорещи страни. Да, ще се върнем към срещата във Варна, но от друга страна, дали е възможно. От друга страна, разбира се, че е възможно. От друга страна, и правилно отбелязахте, че държавата, която поема председателството на Съвета на Европейския съюз след България, именно Австрия, също не предприе мярка по експулсиране на руски дипломати, а тъй по напротив, те казаха точно това, което каза и България. На база на фактите, с които разполагаме към момента, нищо не налага да предприемаме подобни действия. Те стигат дори по-далеч. Те смятат, че трябва да се преразглежда режима на санкции срещу Русия. Тук, между другото, този израз е популярен, че санкциите са срещу Русия. Те са санкции срещу определени лица и група фирми. Разбира се, мисля, че това е тема, която многократно е обсъждана и многократно и ние сме заявявали, че тогава, когато и Русия даде основания за преразглеждане на санкциите, това може да се случи, но ако се върнем на предишната тема, бих бил любопитен да разбера някой дали подлага под съмнение принадлежността на Австрия към Европейския съюз или към НАТО, във връзка с това, че тя също не експулсира дипломати. Или пък на останалите държави от Европейския съюз, които също не взеха такова решение. Така че, очевидно виждаме, има два отделни подхода към този скандал, който се разрази, и по никакъв начин те не показват разрез на държавите членки към институциите, в които са членове. Сега да изясним този терминологичен лабиринт, в който изпаднаха хора от някои администрации. Изяснете разликата между отзоваване и викане за консултации на посланика ни в Москва, защото някои хора така се объркаха в превода или в термините. Ами, аз се опасявам, че понякога това може да бъде породено и от лапсус, както се случи в началото на нашия разговор, но викането на консултации е временна мярка. Посланника се извиква, провеждат се консултации, така както това се случи във вчерашния ден, и след това посланника се връща обратно в държавата, в която резидира. Докато отзоваването, това означава, че трайно прекратяваш мандата на съответния дипломат, т.е. ти го прибираш перманентно в неговата държава. Така че едното е временна мярка, дипломатическа практика. Тоест президентът е направил един лапсус, да кажем. Ами, много се надявам, защото българският посланик в Москва определено не е отзован. Той е временно извикан на консултации и така, както каза министър-председателя вчера, след великденските празници, той ще се върне обратно на поста си в руската столица. Да, и да присъства на една изложба на Светлин Русев. Между другото, вие солидаризирате ли се с мнението на Цветан Цветанов, че Румен Радев не защитава чужди интереси, а не националните? Опасявам се, че президента в определени моменти с риториката си даде поводи за двоумения. Още повече, когато настъпи отказа за публикуване на стенограмите от срещата между него и руския патриарх, които определено доведоха до въпросителни. Какъв точно е бил тона, който духовника е държал на българския президент и по какъв начин пък той му е отговорил. Намирам това за важно за българите. Българите трябва да бъдем сигурни, че държавния глава адекватно защитава националните интереси и се ръководи единствено от волята на своя народ, на българския народ и на своята държава. Защото тогава, когато се породят и минимални съмнения, се получава малко или много ефекта на пеперудата. На едно място разместване може да доведе до големи отклонения на друго. Той пък живее така, че с обвинението и смисълта, че в Варна може правителство, премиера е бил изразител на турските претенции, да не говорим за предишните реплики за шербета. Ами, не смятате ли, че на държавен глава, който би следвало по конституция да олицетворява единственото на нацията и да бъде
колаборираш с всяка една от институциите в държавата, да бъде равно отдалечен от партийни интереси. Малко не му отива сякаш такава риторика. И аз, когато беше изречена тази прословута фраза с шербета, тогава зададох въпроса. Българският държавен глава би ли бил с желанието да е президент на държава, която разнася шербет? Но, както се видя, правителството и премиера Борисов не допуснаха това. Добре, сега да се върнем пак към темата с руските дипломати. Германия има много интересна позиция. Германия отзовава 4 руски дипломати, но приема в същия момент нови 4. В същото време проекта Северен поток 2, който на практика ще осигури природния газ, руски природен газ за Германия, продължава с пълна сила да работи. Това означава ли, че темата с солидарността трябва да се пречупва през националните ни интереси, имайки предвид енергийните проекти, да не бъдем толкова солидарни с подчертавам с Лондон, а не с Европейския съюз, да имаме едно на ум, свързани с енергийните проекти, с доставките на газ, тъй като все още не сме диверсифицирани. Ние 90% от доставките ни на газ са от Русия. 80 или 90 вече, не знам. Всяка една държава изхожда, разбира се, от защита на националните си интереси. И никога в нито една ситуация не бива да се изпада в крайности, т.е. да бъде изцяло черно или изцяло бяло. Винаги нюансите помежду това следва да съществуват. И ние го забелязваме и в действията на други държави. Това, че предприемаш определени мерки в една ситуация, не означава, че тези мерки са общо валидни за всички други, които биха могли да последват. Така че тогава, когато трябва по някакъв начин да браниш онова, което е важно за страната ти, ти го правиш. По отношение на енергийната диверсификация и енергийната сигурност за България, това е изключително съществена и важна тема, която винаги е била ключов приоритет в политиката на правителствата, ръководени от господин Борисов. Правителството на господин Борисов е първото, което постави толкова важни енергийни проекти за осъществяване в България, тъй като, както знаете, 80% от енергийната инфраструктура на Балканите се намира именно в нашата държава. И това е ресурс, който ние не бихме могли да не използваме. Това включва и изграждането на Европейския газов хъб Балкан, интерконекторите с Сърбия, с Гърция, с Румъния, с Турция. Така че това, което ние трябва да направим, за да гарантираме енергийната диверсификация и оттам и националната си сигурност, ние го правим. И го правим по всички възможни начини и не се поставяме в ситуации, които биха могли да застрашат не само енергийната сигурност на държавата ни, но и чрез нея и през нея и енергийната сигурност на континента. Да. Сега към срещата във Варна. Там Бойко Борисов каза нещо много важно, което повечето коментатори леко пропуснаха, може би. Той каза следното. Хайде, ще го цитирам, за да бъда точен. Турция е много близо, а оттатък е Ирак и Сирия. Те са много по-близо до нас, отколкото Брюксел и Лондон. Освен географски, чисто като зона за несигурност и износ на тероризъм, как тълкувате тези думи на премиера? Република Турция е изключително важна и взаимоотношенията с нея, както знаете, в реда на това да пазим външната граница на Европейския съюз и да не позволим каквато идея, каквото идея настъпление на нелегални мигранти, бежанци, които да застрашат както нашата държава, но така също и сигурността в Европейския съюз. От тази гледна точка ние винаги сме поддържали добросъседските отношения с Турция. Ние сме благодарни, че Турция спазва поетите ангажименти. Разбира се, няма как тогава, когато и географски, физически зоните на конфликт се намират близо до нас, ние да не сме заинтересовани, да не поддържаме такива взаимоотношения, които да ни помагат общата интервенция срещу евентуални опасности, които биха могли да настъпят от тези конфликти. Така че България в ролята си на външна граница е отговорна по много показатели. От една страна защитата от нелегална имиграция, от неконтролирани бежански потоци, но разбира се и от друга страна в контекста на глобалната сигурност за това да пазим границите от нашествие на терористи, на хора, които искат да влезнат на континента и да навредят. Още една реплика от Варна. Тя беше на господин Юнкер, който каза: днес е мъгла, има мъгла и не мога да видя морето. Когато президента Макрон беше във Варна, Бойко Борисов, когато го разхождаше точно в тези същите градини, каза: ето там, зад това море се намира Крим. Как България и всъщност
Ние успяваме ли да усетим всичко това от геополитическа гледна точка, тази промяна в геополитическата ситуация в страната, в света, отчитайки близостта и на Русия, и на Турция? Успяваме ли да усетим на къде духа вятъра? Аз се опасявам, че макар някой да се шегува, все още не можем да контролираме климата, така че кога е било слънчево или мъгливо... Това е метафора, разбира се. Аз за това използвам и метафорите на Юнкер. Шегувам се, естествено. Да не ползвам мой. Но, знаете ли, региона на Централна и Източна Европа, на Балканския полуостров е изключително специфичен, от която и страна да го погледнете. Дали историческа, дали политическа. И затова, когато казваме, че България се върна на историческия път да бъде стабилизиращ фактор в този регион, както от една страна с Европейския съюз, но така разбира се и с неговите партньори извън, ние имаме нещо предвид. И това се показва от една страна в желанието ни за евроинтеграция на Западните Балкани, от друга страна за каналите за комуникация, които бихме искали да поддържаме с Република Турция, с Руската федерация. Дори това откриваме и в действията, които има България сега по отношение на случая Скрипал и това, което каза премиер, че ние трябва да отворим и да оставим открити комуникационните канали. Така че много се надявам това, което България прави в момента и което е изключително отговорно от една страна, но изключително трудно като постигане и реализиране на политика. Но въпреки това българското правителство и българския премиер го прави и го обезпечава изключително успешно да среща и необходимата подкрепа. Защото това е важно както за страната ни, но така също и за начина по който от тук нататък ще се структурират процесите в цяла Европа. Добре, само с да и не да ви помоля. Миналата седмица тук беше Светлозар Лазаров, вашия коалиционен партньор в правителството, който национален координатор на Атака, който каза, че добрите ни отношения с Турция зависят от Владимир Путин. Вие съгласен ли сте с подобна констатация, да или не? Не бих могъл да се съглася, тъй като няма как нашите отношения с трета държава да зависят от друга трета държава. Добре, благодаря. Ще наблюдаваме как ще се развият ситуацията, защото доста наистина специфично, имайки предвид и местоположението на България. Разбира се, ще ви каним и друг път, когато се случат подобни събития. Продължаваме нататък. Ето как. Гледате Офанзива с Любо Огнянов. До края на предаването остава да видите. На пазар за гранати зрител на Офанзива с Любо Огнянов си купи лимонка от битака във Видин и засне сделката с скрита камера. Отворени писма до България, кога слепите ще отворят очите си и ще започнат да четат между редовете. Писателят Христо Стоянов в студиото.